Нашата река Чепинска, която част от нея, тази е която от Кръстава реката, другата Софан дере, отива в язовир Батак. От язовир Батак голяма част от Ракитово, Костандово и Дорково също се водоснабдяват. Значи техни ги касае, защото те не знаят за какво става за въпрос в следващия момент. За да разясним. Не се дава информация, никой не знае даже, че там... Значи тук има една жилка, знаете за Елешница, че там се добиваше уран. Та жилка продължава тук и до Грънчерица. Така че не може да не се разместят и пластове с уран. Това е другото, което плаши хората, а те не знаят и за какво става въпрос. Значи никой не е против това, че много хора ще имат работа, а просто, че Велинград ще остане... 50 души, 100 души. Да, 100 души, те просто ги настройват. Добре, възможно ли е да има едновременно спа център и 3 болници, в които да се лекуват хора с различни проблеми и такава мина, в която да се добива волфрам или каквото и да било, толкова близо едни до други? Значи за мен това е невъзможно. Велинград или ще се развие като спа център, или ще бъде някакъв придатък към някаква промишленост, която няма даже и да помогне кой знае колко на нашия район. Аз доколкото знам, в туризма в Велинград са заети между 3 и 4 хиляди души. 3-500. Отделно много хора точно от тези райони на Ракитово, Дорково, Костандово идват да работят и те в Велинград. Този туризъм касае целия район, не е само самия Велинград. И Велинград всъщност е генератор на успеха за развитието на целия район. И заради една мина може да си отиде това, за което са работили толкова години тези хора за развитието на спа туризма. Велинград не е курорт вчера. Категорично рододобив и туризъм не би могъл да съществува в България. Ако е в някоя цивилизована страна, както твърдят хората, които са взели концесията за Австрия, може би да. Но ние не познаваме такава симбиоза, ние наистина не бихме могли да си представиме нещо, което да е заедно да се работи като туризъм и рододобив. Още повече, при нас не е само туризма. Ние сме се ориентирали точно към туристически пътеки да се направят в този район. Печелим проекти за туристическо оборудване, за екопътеки. И точно в тази част на планината под Грънчерица. Не може микрокредитиране да дават, европейските пари да се дават за туризъм в същия този район и същото време от държавата да се дават концесии за рододобив в тази част на Велинград, защото то си е велинградско. Значи аз съм категорично, че не може да се направи съвместна дейност, не може двете дейности да се работи заедно, да се работят. Значи рододобива категорично не бива да се допусне. После никой не знае как ще се добива тази мина и как този добив ще се отрази на земните пластове, защото все пак взривна дейност в сеизмичен район, доколкото ми е известно, някак си е недопустимо, дори да е регулирано по някакъв начин. После нивото на количеството на минералните води след взривни дейности, пак в сеизмичен район, на такава дълбочина, никой наистина не знае как би се отразило това на самия дебит на водата. И до този момент ние сме първия град по дебит с минерална вода, значи най-голям дебит в Европа имаме. В един момент ще си предизвикаме сами прекъсването на дебита на водата.